Аз се казвам Ади Методиева и съм в индустрията от 13 години. Днес съм решила да си говорим за това как се промених аз в годините и кои са някои от моите любими трендове също през годините. Станах по-добра категорично, защото инвестирам адски много време, усилия и средства в това да надграждам себе си всяка година, при всяка възможност. Гледам да присъствам на всякакви семинари, мастер-класове, обучения, когато мога, за да предлагам най-доброто нещо на клиентите си. Другото нещо, което промених през годините, може би беше това, че когато нещо няма да отива на вас, аз просто няма да го направя, защото в крайна сметка, освен че вие няма да излезете доволни и няма да изглеждате добре, за мен също ще бъде лоша реклама. Това е нещо, което също съм променила през годините. Относно любимите ми трендове през годините, специално за грима, нещо, което на мен най-много ми пасва е класиките. Едната е очната линия с червеното червило, което също много често правя на себе си. И разбира се, ни от грима. Също така, на който беше тази година на цвят мока, е нещо, което на мен много ми пада. Относно други трендове, мога да кажа нещо, което изобщо не ми харесва, и това беше тренда, който беше за веждите, буквално да си скубвате от чупката назад всичко и да си дигате веждите ето тук буквално на челото. Това е нещо, което на мен не ми харесва и това е нещо, което смятам, че правейки перманентна процедура е абсолютно безумно да се случва, защото просто в някакъв момент този тренд ще отшуми и вие ще да се подлагате на лазерни процедури, което няма нищо страшно, но все пак е нещо излишно според мен. И аз такива вежди не правя, категорично отказвам. Нещо важно, което е хубаво да наблегнем в това видео, е именно за еднаквяването и виждаш ли разлика. Ти също си човек, който много пътува. И какво се случва дори с известните личности, нали, в други държави. Те също ходят на процедури, на всякакви реалите, нали, ергена. Ние не ще говорим конкретно за това, но постоянно се говори за корекции и така нататък. Имаш ли, интересно ми е ти какво мислиш, на какво мнение си? Аз съм категорично за корекции. Стига те да бъдат направени в рамките на нормалното и естетически да изглеждаме добре. Защото виждаме навсякъде сме заринати, социални мрежи, по улиците като ходим, виждаме неща, които буквално са гротески. Надявам се младите момичета и подрастващото поколение да не взимат пример от това как всички изглеждат по един и същи начин. В смисъл, хора, имате индивидуалност и най-добре да я запазите такава. Да, може да сложим ботокс, може да си направим леко по-обемни устни, но да бъде в рамките на нормалното и когато някой види на улицата да не каже леле, тая какви корекции си е направила, ами просто да каже леле, какво хубаво момиче. Аз също правя корекции по себе си, имам ботокс, имам филър в устните, но това не е нещо, което си личи от самолет. И аз не смея да твърда, че не изглеждам като всички, които се правят от един кълъп. Ти подчертаваш, съответно, нали? Да, това е, като цяло това е работата и на гримьора, и на специалиста по миглопластика и въобще на всеки един в нашия бранш да подчертае вашата красота, а не да ви направи еднакви. Ама то, да, виждаме дори примерно какво се случва в световен мащаб с моделите. То се търси доста индивидуалност, отличаващ се нали, наскоро и всичките фешън шоута, които бяха ами ето, много аз тук се сещам интересни. за примерно една Александра Богданска, която аз супер много харесвам между другото. Това е човек, който тя се е тя. В смисъл, да, правила си корекция, направила си носа, няма нищо лошо, що да не си го направиш, като си го харесваш, естествено, че си го направиш. Но тя е различна. Различна, защото е тя, защото не се е направила на подкълъп като всички останали, защото не си е направила джуките да изстигат до носа и защото просто си е направила леки корекции, които ще накарат да подчертаят красотата и да изглежда тя по-добре. Да. И тя не е случайно един от най-търсените ни модели. Да. Живеем във време, в което човек може да си направи всичко буквално. Въпросът е дали ще го направиш с мярка или ще прекалиш, ще се направиш на маймуна с цветение. Да, това е много тънък момент. Когато ми се обади клиент с желание да се направи перманентна процедура, било то вежди, устни или очна линия, първото нещо, което правя аз обикновено е да му предложа да дойде на лична консултация в салона, още преди да фиксираме час.
Това го правя с цел да се видим, клиента да каже какво си представя, аз да кажа какво може да стане, кое е най-доброто за него, ако е вече да ги нарисуваме предварително, нали, ако е голяма промяна, да може клиента да походи този ден, да се види с формата, която съм му нарисувала, да обсъдим всички неща, които са свързани с процедурата, за да може този човек да вземе информирано решение за това дали иска да си я направи или не. Просто защото, както съм казвала и в други видеа, това е нещо, което не можеш да обистриеш с мицеларната вода с тампончето, то остава. И аз винаги процедирам по този начин. Ако ми се обади клиент, който е с стар перманент, тогава още по-настоятелно искам да го видя, просто защото ако той не си харесва цвета, тогава имаме два варианта. Но ако не си харесва формата, тогава имаме само един вариант в повечето случаи. Ако не си харесва цвета, единият вариант и най-добрият такъв е първо да направя няколко процедури по лазерно премахване, в което няма абсолютно нищо страшно. Освен, че има дискомфорт по време на процедурата, но тя трае не повече от минута, може би общо. Просто това е най-добрият вариант, защото по този начин ще можем да изчистим най-вероятно сивия оттенък, който имат вашите вежди, и след това да ги направим в по-топъл и по-подходящ цвят за вас. Другия вариант е да направим корекция на цвета с коректор, но тази корекция е много по-нетрайна. Има много клиенти, които въпреки всичко предпочитат нея, просто защото смятат, че лазера е нещо много страшно, но не, то не е. Ако обаче не си харесвате формата и веждите ви са, да кажем, много дебели, или както сме обсъждали в видеа, тези вежди, които бяха модерни да се правят прави и опашката направо да отива нагоре, тогава вече единственият вариант е лазер. И това, което искам да кажа тук за лазера, е, че той наистина не е страшен. Няма да останете изведнъж без вежди, а просто малко предметът ще изсветлява, той няма да изчезне изведнъж на 100%. Другото, което е, вие винаги може отгоре да подчертавате веждите си по време на целият този процес на махане. Така че нещо, което аз винаги съветвам най-горещо е просто да направите процедури по лазерно премахване. След като минем тази първа консултация, ако клиента вече е съгласен с всичко, взел е решението, че иска да направи тази процедура, записваме час. И в самия ден, в който дойде клиента, той първо попълва един здравен въпросник и информирано съгласие. Аз ползвам този въпросник и за картон на клиента, в който в бъдеще време виждам какви процедури са правени, какво е слагано. И стартираме процедурата и след това се тръгвате с една идея по-подобрена на шегите. Има ли определена възраст, на която е хубаво да си правим микропигментация? Дали на вежди, устни и каква е разликата и за очната линия? На този въпрос ще ти отговоря така. Като цяло, със сигурност е най-добре, ако ще правите някаква перманентна процедура, тя да бъде след 18 години, нали, след като сте навършили пълнолетие. Като цяло, днешните момичета вече нямат тази липса на косми, защото ние на времето си ги скубехме, нали, правихме си веждите супер тънки, те вече не го правят, но няма нещо, което да е фиксирано след 20, след 25. Единственото нещо, което аз повечето пъти съветвам е, когато дойде младо момиче и иска очна линия перманентна, съветът ми е просто да бъде направена след 28-30 години. Преди това аз не виждам никакъв смисъл. Иначе относно другите процедури, много често ми се е случвало по-възрастни дами да казват, ами то аз няма смисъл да си го правя. Напротив, процедурите са много подходящи, особено процедурата за веждите, тъй като с годините космичетата на веждите оредяват, веждите стават по-тънки, дори дами, които са имали много гъсти вежди, вече ги нямат. Реално тънките вежди се старяват и когато направим една микропигментация, подчертаем веждата хубава, каквато е била преди това, че и по-хубава, наистина външният вид се освежава направо страхотно. Така че да, подходяща е за всякакви възрасти. Относно процеса по заздравяване на веждите и това как ще изглеждате веднага след процедурата, тъй като това е изключително често задаван въпрос, ще ви оставя един линк към едно видео, което бях правила аз, след като моя колежка направи моите вежди, се снимах в процес, всъщност снимах всеки ден в целия процес по заздравяване, за да видите как изглежда на първия ден, на втория ден, въобще какво се случва за заздравяването. И също така, ако имате някакви допълнителни въпроси относно някаква процедура, може да ни ги задавате и ние ще ви отговорим.